Добър ден, уважаеми зрители. Много се радвам, че сте с Будилник. За пореден епизод сме се събрали да разговаряме с политически личности. Този път разговаряхме с Драгомир Ушавков. Много се радвам, че той беше наш гост. Той е част от движение 21. Те са в коалиция с Изправи се БГ. С него разговаряхме по множество политически теми, както и социални, така и лични негови каузи и борби. Той ни разказа много интересни истории от снимките на филма Ботев, където той е участвал и има интересна роля, има близка среща с участници, главен актьор, също и режисьор. Може това да ви се намери за много интересно към края, но гледайте цялото предаване, защото разговорът ми с него беше изключително интересен. Ще видите неговите становища по множество теми, тъй като имахме възможност да разговаряме повече от 2 часа. Но със сигурност целият епизод ще бъде изключително интересен за вас и няма да усетите как минават. Гледайте Будилник и останете с нас. Надявам се този епизод ви хареса. Ти си на 28-ма преференция. Можеш ли да ни кажеш защо 28-ма преференция си избра? Ами, 28-ма място пред нас е късметлийско в нашата коалиция, в Бургас особено. Основната причина е, че ние сме 7 човека от Движение 21 представители в тази листа, партия Движение 21. И всичките 7 човека са много читави. Повечето от тях участват за повече от един път в тези избори. Тоест, това са хора, които са с амбиции в политиката, искат да се развиват, имат и възможности. И така по този начин аз им давам шанс. Да се покажат, смисъл да участват в избори на едно по-предно място, да се наложат като име. Едно от нещата, които най-много отблъсква хората и хората не искат да се занимават с политика, има предвид активно да се занимава с политика, е точно това, че в повечето партии има един, двама, трима човека лидери, които са, така да кажем, завладели са водещите места, винаги те са на първите места, никакъв шанс за по-амбициозните, по-новите членове на партията в съответната листа. Така че това е една възможност, която според мен всеки трябва да получи, стига да има желание. И отстъпвайки второто място, аз 2 пъти поред съм се явявал втори, като първи път даже и влязах в Народното събрание. Сега съм на 28 място, ще се работи преференциално. Т.е. аз ще продължавам да агитирам за себе си като преференциален кандидат. И съответно останалите колеги, които са в Движение 21 Бургас, имат шанс пък да се видят на по-предни места. Значи с преференциален вод ти с доказа себе си като доказано име, хората ще гласуват за теб и въпреки последното място е напълно нормално да могат да те избират. Ще видим. Но в същото време казваш, че има много интересни личности на по-предни позиции, които искаш да се забележат хората, за да се интересуват от тях. Да, в нашата коалиция, така да кажем, във всяка една листа, във всеки един избирателен район, има определен брой от участници от всяка една политическа формация вътре в коалицията. Значи в Движение 21, в Бургас сме 7 човек от общо 28, като всичките 7 човека са много внимателно избрани, читави хора, доказали се в работата си. Някои от тях са доста амбициозни, имат и възможности, има предвид да се развиват като политици. Трябва да получат своя шанс. А това е стратегия за Бургас? Само за Бургас, да. Само за Бургас. Само за Бургас. Във всяка една структура се решава. Примерно в други структури казват, нали, в други населени места, в други многомандатни избирателни райони, казват на първите места трябва да са само добре разпознаваеми фигури. Само че ти не можеш да станеш добре разпознаваема фигура, ако 10 пъти си участвал на ento място, 20 някое си място и нямаш никакъв шанс нито за медийна изява, нито за интервюта. Така че хубаво е, поне аз така сметнам, хубаво е да се развиваме нашите кадри. Звучи интересно. Ми да носа даде възможност на хора, които наистина имат качествата да се развиват и да се доказват. А ние малко извън кадри коментирахме, че всъщност за жалост тези преференции някой път са и механизъм за купуване на гласове. Но пък нещо много хубаво покрай машинното гласуване е, че всъщност драстично се намали купения вод, защото няма тази възможност да влезеш с предварително попълнена бюлетина. Да излезеш. Не, то всъщност пак това е трудно, тъй като те са номерирани, но с машинния вод няма как да докажеш за кого си гласувал пред
този, който ти дава пари, ти купува гласа. Значи, виж, Мишо, основната причина, поради която машинният вот решава проблеми с гласуването, е, че не могат да бъдат или много трудно могат да бъдат манипулирани протоколите. Значи, не знам дали си присъствал на избори, в края на... Аз съм председател вече много пъти през изборите и сега на 14 отново ще съм председател. Чудесно. Да. Ти си наясно. Ти си наясно. Знаеш, че преди да има машинно гласуване, всички бюлетини се изсипваха на едно място, всеки почва да дърпа, да брои. Представи си колко е лесно. Знаеш колко е лесно определена бюлетина да бъде драсната, невалидна, невалидна, невалидна. Ами като гледат много хора от много партии, за мен, поне в, да кажем, Бургас, в центъра, нали, голям град, населено място, където има представители на всякакви партии. Да. Има наблюдатели от всякакви партии. За мен измамата е невъзможна да се случи там, на това място. Сега се представи малко населено място. Където всички са от една партия, там е гаранция. Да. Но затова си мисля, че тъй като те така или иначе повечето гласове и бройки са в големите градове, на място, където може да, да има разнообразие от политически представители. Заради това мисля, че не се случва на това ниво. Или е преди това, или е след това. Това са моите впечатления. Иначе едно малко населено място, то така е лен, че там колко гласа ще... Давам ти един пример. Изчезнат. Сега не съм 100% сигурен в цифрата, но на по-предходните президентски избори имаше огромно количество невалидни бюлетини. Видиш ли някъде много невалидни бюлетини, има предвид, ако става дума за немашинно гласуване с хартиени бюлетини, това е почти сигурен знак, че е било... Мисля, че рекорда е 70-80 хиляди. Нещо такова беше, да. Това е невероятно направо. И аз винаги съм се карал много, защото ако човека е направил хикса и е излязал 1 мм от квадратчето, ами отстраните ме има съдети, няма да му огранича гласа на този човек. Да. Независимо за кой, въобще не гледам за кого е. Този тип ти си бил един съвестен председател на комисия. Мисля, сега... Той закон е срещу мен, фактически, но... С машинното гласуване вече не е. Това, че няма 70 хиляди валидни гласа заради машинното гласуване, това е огромна победа. Защото то реално последната партия с колко влиза, която... Зависи пак как се избирателна гласа. Сега ще кажа, 70 хиляди гласа за Бургаса, 5-6 депутата. Това е престъпление, защото тия хора са отишли там да гласуват. Да. Не, това е победа с машинното гласуване. Подробност вече на самото гласуване, дали да броим тези отрязъци, имаме ли доверие на машината? Да. Ами, ти сигурно знаеш, че вече има решение на Върховния административен съд. По жалбата, която между другото беше пусната точно от нашата коалиция и от Демократична България също. Законът съвсем ясно го е оказал, че всъщност броение на отрязъци ще има и ще има контролно броение като извадка в определен брой секции. Произволно избрани от Централна избирателна комисия. Миналия път това със случай беше факт. Провериха множество плюс това. Да. Дайте да видим дали работи нормално тази система. Сега си представи да е задължително за абсолютно всички да броят отрязъците. Значи ние лишаваме първо комисията от това спестяване на време, което е с машинното гласуване. Там сме да свършим работа. Обаче, толкова... какво се случва, когато аз подбирая различно от машината? Точно така. Значи, тук вече се отваря вратичката за... Се отваряше това с решението на Върховния административен съд. Отпадна тая възможност. Се отваряше вратичката за това да бъдат оспорвани изборите. Да кажете, има разлика между отрязъците и това, което е казала машината и което е всъщност в паметта на машината, заради това са манипулирани изборите. И тогава вече влизаме в спора кое е правилното, отрязъците или машината. Все пак, ако се доверяваме не на човешката ръка, а на машината, която между другото преди това е проверена в съответния стандарт, запечатана. По мой опит, повечето от хората, които са там в тия комисии, ще броят многократно и ще бъркат толкова пъти, докато изведнъж не се окаже, че не са преброили бройките, които пише на разписката. Точно така, да. Така че или създаваш прецедент за волна грешка, или неволни грешки, които накрая се оказват, че са напълно излишни, когато изведнъж се окаже, че дава машината правилно. Отваряш, ти го каза много ясно. Така създаваш възможност за оспорване на изборите, като поставяш под съмнение резултата, сравнявайки
резултата от машината, паметта на машината и отрязъците. Докато машината е обективен критерий, т.е. паметта на машината е един обективен критерий, отрязъците се броят от хора, от живи хора. И тези, всичките тези недостатъци, които имаше при броенето на бюлетините, се пренасят автоматично и при броенето на отрязъците. Да, абсолютно. Ами, радвам се, че технологията наделя, но съм напълно съгласен, че в последствие трябва да има някакво контролно преброяне. Нека на 1% от машините задължително да им преброят и да сверят дали това наистина не се създава някаква грешка, защото грешки стават и най-много се притеснявам, когато някой ми твърди, че машините е невъзможно да... Нали, първо, няма невъзможни неща. Второ, машина е бърка. Дори наскоро гледах мой любим ютубър обясняваше фактически има такива космически лъчи, пада електрон, сменя вътре в данните някоя нула на единица. Дори има такъв прецедент. Мисля, че в... ще объркам, не знам дали в Белгия не беше. Личност на последното място, нали, 0 на 7-8 позиция се сменя от 0 на единица и изведнъж се оказва, че този човек има 10 000 гласове повече. Той е дори повече от целия избирателен район. И правят много дълго разследване. И се оказва, че това е така, дори и много надълго на широко беше разискано какви защити имат, примерно, компютрите на Международната космическа станция, за не става. Едно нещо отговарят, за една функция отговарят 7 компютъра, защото това нещо се случва много често. Mm-hmm. Съответно, машините се случва с бърка, това искам да кажа. Еми, тогава вадим отрязъците. Вадим отрязъците, броим. Но така или иначе, грешката тя ще е на ниво... Въпрос е дали вярваме на машините. Не знам, вярваш се на банката, вярваш се на всичко останало би трябвало да продължим напред с това, защото алтернативата е да вярвам някой как брои, пък като знам от тия секции от 9 човека как едва намирам един-двама като председател, които могат да свършат работата. Да. Защото тия протоколи бяха много сложни, когато бяха 20 страници. Сега в момента са... преписваш, дори се чуя защо ги има. За да препишеш просто. Реално имаш 2-3 извадки, всеки един от наблюдателите има, всеки един член има, всяка една партия получава. Да. А според тебе ти като председател на избирателната комисия с машинното гласуване, решава ли се до голяма степен проблема с манипулирания вот? Манипулирания с хора, които са принудени да гласуват или платени по някакъв начин, докато човек гласува, той си гласува по съвест. Смятам, че много от тях взимат парите и се гласуват за който и да е. Дали могат да бъдат... правят доста често. На последните избори правих на десетки хора забележки как така леко се опитват да се снимат това, което са избрали. Mm-hmm. Обаче пак кой им вярва при положение, че ти преди да потвърдиш вота, мога да го смениш. Реално погледнато, но... А т.е. е имало хора, които са опитвали с телефон? Чуваш със снимане, правяха им са лоши забележки или такива леко варят, ма те изглеждат гузни отдалече. Моля, преберете с телефона. Съжалявам. Какво съжаляваш? Ако си не си виновен, какво има да се извиняваш? Да. Такъв, за какво си звучи, телефон? Звучи като човек, който е взел пари и трябва да се отчете. Да, и това говорим за в центъра на Бургас. Говорим училище Кирил и Методий. Да. Нали, дори не съм в някъде другаде. Така че да, продължа. Съществува проблема и докато има хора, ще има проблема. Съществува този проблем, където може някой да му бъде платено или да бъде следен, нали, по коя преференция има в неговата секция. Но със сигурност е намален. И със сигурност имаме в момента и човек като Рашков, който просто се извърши работата, човек. Просто свърши работа по начин, по който не сме наблюдавали до сега последните не знам колко години. Съгласен съм тук с тебе. Но на първо място човек трябва да започне да се цени гласа. На първо място отговорността. Личната отговорност на човек да не се продава за... Не знам колко им плащат. Нали, има някакви митове и легенди за по-богати общини, където им плащат или стотици левове, но мисля, че пак не се заслужава. Напълно съм съгласен с тебе. Всъщност хората, които продават вота си, това са същите хора, които смятат, че нищо не зависи от тях. Така че това показва отношението на човека не само към държавата и към избирателната система и към политиката, то показва отношението на човека лично към самия себе си и към собствения си живот. Ами, то трябва да се прецени човек. Ако има смисъл да му плащат толкова за гласа, значи гласа му струва много пъти повече.
Трябва това да го оценим. Да, това е добре казано. След като някой е съгласен да ти плати толкова пари за гласа ти, значи представи си колко реално струва. Да, абсолютно. Да. Абсолютно е много добре категоричен казано. Факт. Може ли малко по-тинейджърски въпрос? Той е сериозен въпрос, но... Давай. Какво ви е мнението за леките наркотици? Той е хем дълбок, хем много плитък въпрос. Тук може да го пише... Може да го напише човек, който е на 15, може да го напише и човек, който иска полицията да се занимава с малко по-сериозни неща, да не им са губи времето. Може да го пише човек от гледна точка на това, че няма смисъл да развалят живота на някакви децари, а повечето случаи. Да. Мишо, това е един от така наречените въпроси убийци на политици. Само, че аз пак и казвам, не се приемам като... като политик не се приемам толкова на сериозно, ще ти кажа това, което наистина мисля. Нали, може да скандализирам много хора, но ще го кажа. Преди да си кажа мнението, да кажа със сигурност, че марихуаната не е мой начин да се прикарвам добре. Имам други забавления, които ми харесват повече. Даже малка ракия със салатка сред семейство и близки роднини е нещо много по-приятно. Моето удоволствие, аз си го получавам чрез спорт, предимно чрез спорт, филми, книги, така нататък. Марихуаната не е моето нещо. Но смятам, че преди да осъдим и съответно да сложим хората, които пушат марихуана в една група и да ги заклеймим като престъпници и като наркомани, ние трябва да се запознаем с това какво е въздействието на това вещество, дали то е еднакво с останалите наркотици и съответно какво е отражението върху обществото, върху човека и върху обществото на употребата на марихуана. Истината е, че има достатъчно много научни данни, които показват, че марихуаната не може да бъде приравнена с другите силни, тежки наркотици. Не може да се приравни с екстази или с кокаин или с... Наскоро хванахме рекордно количество метамфетамин. Това е убиец на място. Да, или с хероин, които са наистина тежки наркотици, които буквално могат да убият човека. Марихуаната не убива хора. Значи от свръхдоза от марихуана няма умрели. Това е първото и най-важно нещо. Второто е, че има достатъчно натрупали се научни изследвания, които показват, че в канабиса, в индийски конопи има вещества, които помагат в много сериозни случаи на различни сериозни заболявания. Множествена склероза, онкологични заболявания. Самия факт, че в все повече държави маслото от канабис, което няма наркотично въздействие, се използва за лечение на онкологични заболявания, показва, че всъщност дявола не е толкова черен. Това е едната страна. Чисто научната страна. Смятам, че, както ти казах и в началото на нашия разговор, трябва да оставим експертите да се свършат работата в съответната област. Нека микробиолози, нека биолози, нека фармацевти да се свършат работата и да кажат какво е въздействието на марихуаната върху човека. Втори въпрос е дали се получава зависимост. От това, което съм чел, да, получава се зависимост, но тя не е физическа, тя е психическа зависимост. И тази зависимост е по-слаба, отколкото зависимостта към никотин и много по-слаба, отколкото зависимостта към алкохол. Освен всичко останало, се оказва, че индийския коноп е и растение, което се използва почти изцяло. Едно от малкото растение, което нищо не се изхвърля. Ползва се стебла, ползват се корени, ползват се листа. Така че сега не знам дали няма да прозвучи прекалено еретично, но смятам, че в районите в България има такива райони, където успешно биха могли да се отглеждат насъждения с индийски коноп за медицински цели, първоначално поне. И която култура да реши проблема на много от бедните аграрни райони в страната. Районите, където преди се отглеждали тютюн, където почвата не е толкова плодородна, където хората традиционно се занимават с земеделие. В България това все още звучи малко крайно, малко странно
Истината е обаче, че този бизнес, легалния бизнес с индийски коноп, се превръща в една от основните, така, от най-бързо развиващите се бизнеси в света. Така че, да, относно отглеждането на индийски коноп за медицински цели, твърдо да. Да, за връщането на конопа в България като култура. Защо? Защото тя дълги години била много такава разпространена култура в България. И в един последващ момент, след като обществото вече е готово, защото към настоящия момент ми се струва, че то не е готово, и легализация на марихуаната. Ние съответно сме изключително консервативно общество. Да. Особено и това е един от основните примери. Ами, Мишо, основният проблем е... Аз може би казах легализация, а да, ако вървим по малки стъпки, поне декриминализация, да кажем, нали, лявото да каже, няма смисъл да бъде унищожен живота на тия хора, защото един млад човек с подобна присъда, смятам, че доста врати биха били затворени за него. Да, точно така се получава в много голяма част от случаите, като обаче трябва да отбележим, че шофирането след употреба на канабис не е приемливо, тъй като то предизвиква в... При алкохол, смисъл, да, предизвика промена в съзнанието, но тук пък има една друга тема, че тестовете, които се ползват от полицията към настоящия момент, хващат употреба на канабиси при хора, които са го ползвали 2-3 дена преди да седнат на волана. Т.е. те не са под въздействието на съответното упойващо вещество. Може и да бъркам, но не знам дали не става въпрос за 1-2 седмици. Възможно и за 1-2 седмици. Не съм толкова добре запознат с темата, но знам, че хора, които не са под въздействието на марихуана, но са употребявали, при тест, дава им положителен тест и те носят отговорност и са лишавани от право да управляват автомобил и носят наказателна отговорност. Да, това е, между другото, сериозен проблем. Освен всичко останало, ще бъде разтоварено и правосъдието. Правосъдието ще има възможност да се занимава с по-сериозни неща. Да. Със сигурност не бива да се позволява употребата на марихуана при непълнолетни. Тоест, също както е при алкохола и при цигарите, трябва да е съзнателен избор след 18 годишна възраст. Със сигурност не бива да е свободна продажбата. Тоест, не е добре просто да можеш да отидеш да си купиш в магазина пакетче. Пак ти казвам, добре експертите да си кажат своята тежка дума. А това, което чета, все повече се наслагва като научни доводи, като мнение на експерти, че марихуаната като въздействие е даже по-малко вредна от употребата на алкохол. Алкохол е напълно легален. Той се употребява широко и навсякъде, даже от непълнолетни. Освен всичко останало, се оказва, че има и положително въздействие. Има предвид съставки на марихуана. Така на Бенолу, мисля, че беше тази съставка. Така че да, трябва това да се преосмисли. Това масло. Титейче си маслото. То маслото си е легално. И към настоящия момент си е абсолютно легално. Себидито легално ли? Може да го бъркам. За употреба в България е легално. То няма наркотично въздействие. Да, реално няма психотропно вещество вътре. Няма нищо психоактивно. Говорим за няколко стъпки, няколко етапа. На първо място, добре е да се разреши употребата на марихуана за медицински нужди. Тоест има хора, които определено се повлияват добре. И хора с множествена склероза и такива, които са с онкологични заболявания. Между другото, ще кажа нещо интересно. Имам така и ни смътни спомени, като бях много малък. Значи говорим за началото на 80-те години. Дете. Играехме в Файтос в махалата. Имаше една бабичка, която имаше астма. Тази бабичка седеше на прага на вратата си, на улицата, и често, докато ние си играехме на улицата, вадеше едни хартийка от вестник, вадеше някакви триви. Тогава така си мислех, че са триви. И се свиваше цигара, палеше си и си пушеше. И не беше със сигурност тютюн, не беше. Тогава съм нямал представа, що е това нещо, но я питах, бабо ти, защо пушиш? И тя казваше, това ми помага за астмата. Тази ми размаса ме запомнил.
много години след това, вече като студент на купони, където се пуши марихуана, аз разпознах тази миризма като миризмата на... Да, тя е специфична. На канабис. Тоест, възрастните хора по това време са го използвали, знаеки, че това, тази трева, която те не са приемали за наркотик, че тази трева по някакъв начин има някакво такова въздействие, положително въздействие. Така че сметам, че предстои преосмислене по тази тема. Другото нещо, което аз засегнах тази тема, е, че има райони в България, които биха имали голяма полза от легалното отглеждане на канабис. Да, смятам, че в това отношение и лявото, и дясното могат да се срещнат в подкрепа. Едните за развиване на бизнес в това отношение, защото аз последно време чувам, че може би и Италия се замислят за легализация за такъв... В Испания като Холандия за туризъм, буквално. В Испания е напълно легализирано. Да. Отново, това е тема, която според мен, по която според мен скоро няма да има съгласие. Общо съгласие на политиците. Повечето от хората, които се приемат на сериозно като политици, това, което правят, е проверяват проучванията, обществените проучвания за настройките на обществото по отношение на, по отношение на една или друга тема. Пиарите са важни хора. Да, виждайки че по тази тема има едно общо съгласие, преобладаващо съгласие, макар и не са съгласни те личното им мнение да не съвпада с това общо мнение, те възприемат общата позиция, за да не отблъснат своите избиратели. До голяма степен, според мен, това, което се случва сега с зелените сертификати, като реакция, политическа реакция, е резултат точно от един такъв, от едно такова поведение. Така че да, надявам се, че с това няма да приключи моята политическа кариера, изказвайки това мнение за... Не бих го повярвал, не съм чул нищо, което да... Ами, надявам се, че не. Будилник не искам да е повод за подобни случки. Не. Поне декриминализация, за да не унищожаваме живота на хората, а всичко останало, нали, при положение, че в момента времената са такива, че не искаме да ни принуждават към нищо, а който иска да се вакцинира, супер. Нека никога да не е задължително, поне такова е моето мнение. Защото ако искаш да отидеш да се живееш сам в хижата и не пречиш на никого, защо би трябвало да те задължат? Но съответно, ако ще дойдат да те арестуват, ако ще решиш как да се почиваш в хижата, и популярните мнения се минят. Просто да. Не сме обмислили всички аспекти на тази свобода, която така я блендуваме. Като първа стъпка, имам предвид, разсъждавайки като евентуално като депутат, като първа стъпка, примерно, може да се декриминализира използването. Използването на... И то в някакви много дребни количества, не те хванат с багажник и ти да кажеш... Точно така, да. Просто трябва да се прецени какво е лична доза, да се ограничи до съответната лична доза. Между другото, алкохол е предизвикал много повече насилие, сбивания, насилие, въобще агресивни реакции от страна на хората, отколкото употребата на марихуана. Марихуаната не причинява агресия. Това отново не е мое мнение, това е мнение на хора, които се занимават с тази тема. Научни. Специалисти в определена научна област. Но в Европа, в различни държави, Германия, начело, мисля, че в това отношение започнаха да имат огромни пробиви в щатите, съответно, но говорим за Европа, за нелечими психични заболявания, които в момента виждат огромен прогрес в лечението с гъби. Тези магическите гъби, които им казват. Да ти кажа, не съм запознат с темата, не искам да взема някакво. Да, абсолютно, но просто тъй като споменах гъби, сещам се за леките наркотици, то дали, не знам дали се спадат към тях. Не, това е халюциген със сигурност, може да предизвика, предполагам сега, не съм експерт, но може да предизвика отключи шизофренични реакции. Има и такива със сигурност. Не тръгвам да лекувам шизофрения сам вкъщи, защото може да, но... Спомням си обаче... Като всяко едно лечение, лекарство. Да. Спомням си една интересна случка на купон в щатите. Това беше 99-та или 2000-та година. Mm-hmm. Още бях студент. Знаеш, в щатите употребата на марихуана в някои щати вече е легално, масово е.
се прави от, и от възрастни хора. Те, цели поколения, между другото, са, така да кажем, отворени към употребата на марихуана, още от 60-те години. Тоест имаме семейства, където бащите и майките са били хипари, са пушали. После 80-те години, а т.е. 70-80-те години техните деца са употребявали, и сега техните деца. Хипари е крайно изпълнение. Обаче в същото време пък Елон Мъск пали при Роган, което е много странно. Човека е най-богатия човек на света. Ами не е странно. Той просто се е преценил, че е нещо, което си му влияе добре и го прави по-креативен или нещо от този род. Не, той никой не беше пушил. Така ли? Да. Преди да запали тогава никой не беше пушил. Сериозно? Аз така разбрах. Аз не мисля, че би рискувал да го направи в ефир. Ами... той си е рисков играч от всяка. Еми... И какво казваш, Мишо, дай сега да запалим по един мастър тук, така ли? Еми... не съм сигурен. Тук не съм сигурен как ще се приеме, но... Но там е... Акциите паднаха, на другия ден се възстановиха, но нали, първите заглавия беше как Тесла с сирена, защото Мъск. Но е... Не знам дали знаеш, но Майк Тайсън е един от най... Майк Тайсън, този известен боксер американски, един от най-успешните бизнесмени с инвестиции в насъждение на индийски коноп в Калифорния. Да. Той има някакви огромни ранчета, където отиваш, нямаш си хижа, имаш там 10 декара или 10 хектара. Той ти осигурява, ти там се почиваш, една седмица има почивка на бунгало, всичко си, това е на Майк Тайсън, да, това е невероятно, аз като го научих, не може да повярвам. В смисъл, човек се развива в бизнеса, освен че беше толкова успешен боксер. Да. Международна политика, кои са най-важните становища ваши в международната политика? Защото е много особени времена, изтока, запада, напрежение, което никога не е било, както коментират, от студената война сам между щатите и Европа и с Русия. Имаме и нова съответно свърхсила като Китай. Мишо, това е една друга тема, която като вземеш категорично становище, може да ти лиши от огромен брой избиратели. Също такава чувствителна тема. Тя е по отношение на външната политика, за или против Русия. Принципно в повечето случаи, като стане дума за външната политика на България, по някакъв начин тя винаги се привързва към за или против Русия, което за мен издава един изключителен комплекс в нас, в нашия народ, въобще в българите. Не, за или против Русия е изключително плитко мнение, което не очаквам, повечето че случаи, ще... В повечето случаи външната политика, хората, като стане дума за външна политика, те свързват с отношението към Русия. Причината е, че България е на кръстопът, географски кръстопът, и причината е, че една от великите сили винаги е била Русия, преди империя, сега отново с амбиции да си върне старото влияние. Истината е, че българите винаги с едно толкова съединение крак са в Европа, искат да бъдат европейци, а с други са здраво стъпили в Ориента, в Изтока. И това е нашата драма. Ние просто не можем да решим дали искаме да сме европейци или искаме да сме или да ни дърпа обратно към Изтока. Това, което мога да кажа е, че външната политика на България, предполагам, и ти сам го разбираш, в последните 100-150 години е изключително зависима. България винаги се съобразява и гледала да се прилепи или са гледали да ни прилепят към някои от великите сили. Дали е било Германия, дали е било Англия, дали е било Австро-Унгария, дали е било Русия. Самия факт, че ние по някакъв начин се примиряваме с тази наша позиция, че трябва да бъдем прикрепени към един или друг и се люшкаме от тук, от там, това мене ме дразни, предполагам и много други българи. Въпросът е обаче доколко можем ние да бъдем независими във външната си политика. Истината е, че независима страна във външната си политика може да бъде само страна, която е достатъчно силна икономически, чието граждани имат самочувствие, чието политици имат самочувствие, че са управляващи, че са лидери в една страна, която е някакъв фактор, а не може да бъдеш фактор, ако са най-бедни в Европа. Другото нещо, което е важно, нека да си го кажем направо, е военната мощ. Макар че се опитваха да ни убеждават, че са други времена и бидейки част от една или друга
формация, военно-политическа формация, това решава нашия проблем. Не е така. Ние живеем на Балканите и винаги трябва да имаме едно на ум и по отношение на нашите съседи, и по отношение на това какво предстои в бъдещето на страната, т.е. в политически смисъл. Моето мнение е, че за да имаме самостоятелна, независима външна политика, първо, ние трябва да сме силни икономически, второ, трябва да сме силни военно, и трето, трябва да имаме една група, т.е. трябва да имаме едно поколение от политици, които разсъждават не няма това келнерско мислене, което, това слугинско мислене, което присъства в последните 30 години, даже повече от 30 години. Преди това също беше така. Което е много трудно. Просто трябва да възпитаме кръг от хора, за които външната политика не е само средство да си живеят те и техните семейства добре, една добра кариера, а които възприемат България и нейните цели и нейните идеи като своя съдба, като своя цел. Трудно е, много е трудно. И причината е, аз ти го казах, бедни сме, с ниско самочувствие. Така че можем да бъдем бедни с високо самочувствие, но това няма да проведе много нещата. Трябва да станем богати с високо самочувствие, за да можем да бъдем и фактор във външната политика. Много ми харесва това послание, което отправи, че наистина трябва групата, мнозинството от българските политици мислят на първо място за България. Това не означава, че трябва да се изолираме и тук някакви да вдигнем оградите и да станем Северна Корея или нещо подобно, но наистина трябва да имаме много будно самосъзнание и търся правилната дума, може би, но качествено повече родолюбие. А много ми харесва това, което говореше за снимките на филма за Ботев. Mm-hmm. Може ли да ни разкажеш там някои думи? Ами историята е доста любопитна. Случайно, напълно случайно. Аз никога не съм имал амбиции в киното. Сега като студент съм се снимал в няколко масовки, но причината беше западни масовки. Причината беше, че те плащаха добри пари. Аз като беден студент в края на 90-те години ми бяха добре дошли. Как се зароди това мое участие? Откъде тръгна това мое участие? Значи в по-предходното народно събрание бяхме в една и съща парламентарна група с Максим Генчев, този небезизвестен български режисьор, който има няколко много интересни филма, освен Лески, между другото, има и други филми, например, на Педи от земята, цветам ти да си го намериш, ако можеш да си го изтеглиш, много интересен филм, също по истинска история. Та с Максим Генчев бяхме в една и съща парламентарна група. Той беше избран от избирателен район Кърджали. Заговорихме се с него. Човек и той сподели, че прави в момента филм на Ботев. Показа ми няколко кадри. Един трейлър всъщност от филма. Това, което веднага забелязах е, че актьора е невероятно попадение. Актьора, между другото, е бургаски. Бургаски младеж, казва се Диан Жеков. Завършил е надфис, 27 годишен, избран е по кастинг. Освен че на външен вид той е много приличен с тази естествена брада и с така леко дългата си коса, тъмта си дълга коса и с брадата си, той носи този ботевски плам в очите. Гледайки трейлър, който той ми пусна на телефона си, аз просто останах изумен колко сполучлив актьор е намерил. Просто ми хареса. Казвам, супер. Нали, ще го гледам с удоволствие. И той пък ми сподели там в един от случаите, нали, в личните разговори, каза, ти знаеш ли, че имаш лице като от уестърн, като от филм на уестърн. И казвам, супер. Искаш ли, казва, да участваш в моя филм, като в масовките? Но, каза, в момента всички роли на четници са заети. Аз го казвам, добре, беше Бозук или Аскер, нямам проблем, любопитно ми. И снимките бяха на Милен камък, на битката на Милен камък, сцената всъщност беше битката на Милен камък и се провеждаха в една местност над Мъглиш. Той ми се обади и ми казва, снимаме този и този ден, ако ти е любопитно, ела заповедай, може да участваш.
отидех с един приятел. Той ме погледна и каза, не може човек от революционната група с, нали, от името, от парламентарната група с такова революционно име като Изправи се мутри вън да играе ролята на Баши Бузук или Аскер. Дайте му една четническа униформа. Дайте ми четническа униформа. Тогава наистина участвах в масовки, като това беше нещо, едно невероятно преживяване. Значи не съм виждал толкова много хора събрани на едно място, които да са обединени от една такава и вдъхновени с такова удоволствие да участват в нещо, което по принцип се води тежък физически труд. Значи, за тези масовки, които той снимаше на битката на Милен камък над Мъглиш, пристигнаха над 300 човека, хора, които участват в възстановки, със собствени костюми, със собствено оръжие. Костюми имам предвид, костюми на турски аскер, на баши божуци, на четници. Хора, които това е ми хоби, да участват в възстановки. И които без абсолютно никакво заплащане го направиха. Тоест само заради идеята, заради идеята да участват в един филм, филма на Заботев, и да участват в тази възстановка на собствени средства, със собствено облекло, със собствено оръжие, защото оръжието също е много скъпо, нали, особено говорим за оръжие, което е дали ще е точна реплика от съответното оръжие от това време, дали ще е реквизит, дали ще е реално антикварно оръжие, защото и такова имаше. Нали, това е едно много, много скъпо хоби. Една такава пушка от 19 век струва в добро състояние, струва хиляди левове. Тези хора само заради идеята пристигнаха там, участваха в тия масовки. Това беше края на май месец, горещо, едни стръмни такива байри. Бягаха, падаха, ставаха, проля се кръв, имаше няколко инцидента. Дребни, разбира се, нищо особено. И всичките бяха обединени от тази идея да участват в първият филм за Ботев от, по мое мнение, нали, по мое спомени, беше от 70-те години насам. Имало един филм до сега за Ботев, игранен филм, 70-те години мисля, че се е снимал. Това е вторият филм. Като тези филми на историческа тематика са, така да го кажем, кредито на режисьора Максим Генчев. Моето участие започна точно така, като участник-четник в масовка. Стрелях, бягах, залягах, така нататък, крещях на оръжие, братя. А това е страхотно. Ти трябва да има повече хора, повече такива филми трябва да се издават, защото вярвам, че има огромна гледаемост. Няма държавна подкрепа. Това е ужасно скъпо, нали? Да. Ти ми казваш 300 човека, които са там. Безплатно. С техни облекла, с техни оръжия. Да. Една част от тях, защото аз имам такива познати, които бяха там. Да. И наистина, суми са такива. Те си имат клубове само заради това оръжие, защото то е история това оръжие. Да, има и предвид, че в всеки един друг филм, едно такова участие, даже като статист, се заплащам скъпо и прескъпо. Това са хора, които отидеха само, бяха дошли само заради идеята. Моето участие обаче не приключи само с това. След като участвах в тези масовки, на следващия ден отново пристигнах, вече запален. И Максим казва, ще ти дам ролята на Давид Теодоров. Давид Теодоров е реално историческо лице, Ботев четник, роден във Виден, доста образован за времето, знал и немски, и френски език, учил е извън страната, имал е, така да го кажем, добра кариера, собствена търговия, който продава всичко, отива, дава пари за оръжие, присъединява се към четата на Ботев и е убит на Милен камък. Давид Теодоров е бил в щаба на Ботевата чета. Тоест, той е бил един от водачите в Ботевата чета. Дали ми една малка сценка, там в тази местност над Мъглиш. Сценката представляваше един леко така хумористичен скандал с един по-стар четник. Изиграхме го толкова добре, че като приключиха снимките, нали, на тази малка сценка, чухме ръкопляскания и даже оператора дойде и ме пита, абе, вие играли сте като любител в театър? Казвам, не, само депутат съм бил. Оттам е школовката.
ръкопляскане от хора, които аз в друго твое интервю слушах, че това са хора, които толкова силно го вярват това нещо, толкова са запалени да. По тематиката, че ти в почивките рецитират Ботев. Да, аз го видях това нещо. Представи си, след като си бягал, това съм, представи си един баир, който, баир, който е 300-400 метра дължина, така... Стръмен, да. Каменист. И това нещо и се снима многократно сигурно. Многократно се снима, ти крещиш, между другото, много е трудно, докато крещиш, се обръщаш, се стреляш и бягаш. Много е трудно, в смисъл въздуха ти излиза, ти нямаш след 30 метра и си гроги. Mm-hmm. Не е никак лесно това нещо. И след няколко такива сцени казват почивка. Лягат, нали, всички налягат по земята, обръщаш се и ставаш и гледаш налегали по земята четници, аскер, баши, бузуци, пушат, пиват си водичка, приказват си, по едно време си изправя един младеж и започва, нали, облечен в четническа униформа, започва да рецитира Ботев. Тежко, брат, се живее между глупци неразбрани. Душата ми в огън тле, сърцето ми в люти рани. Отечеството мило любе, неговия завет пазя. Изправя се друг и казва и продължава, но негове, но себе си, братя, губя, тези глупци кът мразя. И един след друг се изправят хора и почват да рецитират Ботев и ти в един момент разбираш, че това са хора наистина, които са там заради идеята. Не са там заради шоуто, не са там заради това да си прекарат добре. Не са заради това да се мярнат няколко секунди в камерата, а са там просто заради идеята. Това е нещото, което според мен много липсва. Аз заради това и така силно уважавам и Максим Генчев, тъй като той се опитва да поддържа, той е един будител, опитва се да поддържа българския дух, прави го чрез филмите си. Разбира се, той отнася много критики относно това. Но сега ще ти кажа нещо. Този филм струва, за Ботев има предвид, беше финансиран изцяло от дарение. И струва малко над 300 хиляди лева. Малко, бюджета на филма е 300 хиляди лева. Малко над 300 хиляди, 320 хиляди лева. Това е което е по-малко от бюджета на една серия на Под прикритие. Нали го помниш този български сериал? Да. Това той го направи изцяло с дарение. Единствено накрая, в последните няколко месеца, юли и август тази година, преди, нали, окончателните снимки, преди сцените на кораба Радецки, най-после БНТ в лицето на директора си Емил Кошлуков се съгласи и отпуснаха, мисля, че около 100 000 лева, отпуснаха, за да се дозаснеме този филм и се ангажираха да го рекламират. Тоест, за първи път, на практика това са първите пари, които са отпуснати от държавата повече от 30 години за исторически филм. И сега не искам да прозвучи отново като политическа агитация, но причината това да се случи така по този начин е президентството. Президентщата Илияна Йотова, не президентщата, вице-президента, извинявай, Илияна Йотова е възприела при сърце тази идея. Кабинетът е влязъл в комуникация с БНТ и Кошулков, въпреки това, че нали, той е един от Емил Кошулков, има предвид директор на БНТ, не може да бъде определен като най-големия привърженик на българските исторически филми. Той търпи много критика, знаеш сигурно. Да, да. Неговата политическа ориентация и с кой е свързан и така нататък. Въпреки това... Любимото ми е как се пускат пресконференции от Бояна. Да. Въпреки това, благодарение на натиска, който му е оказан, да го кажем, аз не знам дали не знам някаква тайна тук, не знам дали всъщност така по този начин няма да навредя на някого или на нещо, но да, дофинансирането на филма и до заснемането на филма стана благодарение на Илияна Йотова. До 300-400 хиляди лева, да, лъгово определено. Мисля, че 320 или 350 хиляди лева беше общата стойност на това вероятно филма. Са били крайно необходими. Имам пред нещата, които не могат да се купят като това, което не е могло да стане просто само на мускули. Абсолютно. Като хората, които са били абсолютно, там с своята техника, с желанието, техниката, единственото желание заради пари. Техниката има предвид филмовата техника, тя не може да е просто с едно желание. Там са всъщност големите пари, там са големите разходи. Да. Наемането на операторски екип, наемането на гримьори, наемането на професионални актьори, няма как да ги накараш да работят безплатно.
или поне не може да ги накараш всички. Могат да направят някаква отстъпка, но така или иначе той, Максим Генчев, е някакъв магиосник заради това, че успял с такъв бюджет да заснеме този филм. Резултата, между другото, ще го видим на 3 март до година, дай Боже. В момента върви. Нямам търпение. В моите среди се коментира и нямам търпение. Дано да има и възможност и обстановката го позволява и ще отидем на кино. Да, разбира се. Между другото, говорил съм с Максим, едно от първите излъчвания, предпремиерното излъчване да е тук в Бургас. Разбира се, община Бургас също трябва да свърши своята работа, като предостави, нали, сключи договор, се съгласи да бъде излъчвано, тук в Бургас, да бъде предоставена зала. Така че силно се надявам предпремиерно да го гледаме в Бургас. Аз ще ти поканя специално на това. Между другото, ако се съгласи, бих те съдействал, Максим, да ти дойде като гост в студиото, Максим Генчев, режисьора, което ще има и предвид, че след излизането на този филм, и дай Боже да има успех, той ще бъде един от най-търсените събеседници. Една от причините Максим да не е долюбван, никак долюбван в кинаджийските среди, е точно това, че той с едни никакви пари успява да направи кино. И то не е лошо кино. И то, бих казал, кино на едно много добро равнище. И в същото време се снимат, постоянно всяка година се снимат филми, български филми с държавни пари, с трима човека актьори и един автомобил, така наречените камерни филми, на цена 1,5 милиона, 2 милиона. Значи, Максим с неговия начин на работа, той показва, че кино може да се прави и по различен начин, с частно финансиране, без да откраднеш 2/3 от парите и да заснемеш филма с другата 1/3. Разбираш, той показва, че всичките схеми, че всъщност тези схеми, които ги има във всяка една сфера на българското общество, тази схема да откраднеш едни държавни пари, правейки нещо, имитирайки, че правиш нещо, го има и в киното. И това са една шепа режисьори. Осветлявайки така по този начин, той става силно недолюбван в кинаджийските среди. Надявам се много да даде популярност на филма, така че да бъде наистина оценен от всеки. И пък ако дойде тук, ще е невероятно. Колкото повече хора се запознаят с него и с това, което той прави, защото това, него, той също е една кауза. Той няма да стане милионер от това нещо. Да. Доказано. Със сигурност, да. Той всъщност отделя от личните си средства и от времето си, и нерви и така нататък. И всички вие, които сте отишли там, това нещо го заснемите. Които сте дали от времето си, от средствата си. Много хубаво. Надявам се да има повече такива хора като него и като вас. Да. И... Аз ти казах другото нещо интересно. Диан Жеков, главният актьор, този, който играе всъщност Ботев, той е бургазлия. Mm-hmm. На 27 години. Невероятна прилика с Ботев. Между другото, веднага след снимките той се обръсна брадата. Тъй като казва, как ходи с тази бърда, интересно, че преди това е играл друга роля на Свети Йоан в друг български филм, който не е излъчен, не знаем дали ще бъде излъчен, тъй като не е довършен все още. Но невероятно съвпадение има предвид и по външен вид, освен това и гласа му е такъв ботевски глас. С много пламен играе, не знам дали си виждал снимките, просто в погледа му се личи, очите му горят. Има го това ботевското в него. Видях от познати малко снимки от самата... Снимачната площадка. Да, много интересно. Така че аз силно се надявам, той да прояви интерес в един момент, може и той да стане гост. Аз бих те съдействал относно това. Най-малкото заради това, че е добра кауза и се струва си повече хора да знаят, че има такъв филм. Абсолютно. Абсолютно. Сега предполагам, че няма да има средствата за реклама, което взеха модерното щатско кино, примерно, да фърля толкова пари за реклама, колкото за правенето на самия филм и са получават и цифри, но... БНТ се ангажирало с рекламата. Част от това, което отпуска като... То даже не е средства, те просто се ангажират да рекламират филма. Имаше репортажа, вече 1-2 репортажа. Така, надявам се, че ще бъде много успешен филма. Хората играеха с голям хъс. Разбира се, на мен, както и на повечето разглезени от съвременните филми зрители, ми се искаш да има повече бойни сцени, да имаше повече батални сцени, повече барут да беше изгърмен, но всеки изстрел струва нещо. Така, има, между другото, в българската история ужасно много и истории, и сюжети, от които биха излезли невероятни филми. Но говорим за
наистина филми, които изискват десетки, стотици, милиони долари, примерно 180 милиона, мисля, че струваше долара, струваше Троя. 150, ако не се лъжи, милиона долара беше бюджета на Kingdom of Heaven, как точно се превеждаше? Царството... Да, да, сещам се за кой филм в Израел. С Роман Добул. Да, да, да. Да. Красоносните походи, само че походи, да. Да, не знам как го превеждат. Но специалните ефекти са много скъпи там. Не знам. Нямаме нужда да... Може да правим много по-стойностно кино и много по-ефтино. Той има и много такива примери дори при тях, където вечни хитове стават филми, където е една сцена в телефонна клопка в една кабинка. Да, да. Така че също просто да, трябва да се дава поле за изява на тези, а за историите, които имаме, тя историята не е безкрайна. Една от идеите, примерно, е филм за Тервел. Тервел като спасителя на Европа. Първото нашествие в Европа от страна на, на Близкия изток на арабите се случва точно тогава, по време на управлението на Тервел. Тогава византийският император Юстиниан се обръща за помощ към, към Тервел, на когото преди това е дал. Не, всъщност след това му дава. Не, всъщност първо Тервел помага на Юстиниан да се върне на, на трона като император и той му дава титлата Кесер и община и областта Загоре, където между другото също част от Загоре е тук, е Бургас. И след това се обръща следващия император, се обръща за него към, за помощ при обсадата на Цареград. Арабите обсъждат Цареград, Тервел идва на време с конницата си и разбива, просто прави нас такова поражение на арабите, че те не се сещат следващите няколко стотин години въобще да дойдат в, в Европа. Страшна история. Да. Мисъл би излязвал много хубав филм от него. Но това струва адски много пари. По груби сметки на Максим Генчев, около 10 милиона ще струва. Което дори на практика трудно смешно се случва с... Смешно, ниска цена едва. Да, предполагам, че трябва да снима по същия начин, както и снима Ботев за излези 300 хиляди. Да, Ботев снима на мускули. Да, на, абсолютно на мускули. Безкрайно много се радвам, че беше с нас. Нашите зрители се надявам да се информирали много и да не сме отдръпнали никой от политиката, по-скоро точно обратно да сме ги привлекли, защото според мен трябва да има много повече хора, така като те депутати и като цяло политици, които да говорят искрено, защото мисля, че голяма част от тези 60%, поне предния път, които ни гласуваха, защото имаме 40% избирателна активност, биха могли да бъдат привлечени по този начин. Защото те явно не чуват нещо, което или не чуват, или вероятно част от тях, поне със сигурност, не чуват това, което останете говорят, за да не са привлечени от никоя партия. Така че пожелавам ви много успехи. Благодаря ти. Знаеш ли къде е основният проблем? Основният проблем е, че повечето хора, които искат да се занимават с политика, се приемат твърде на сериозно. Те си мислят, че има определени теми, по които трябва да говорят по определен начин. Мисля си, че ако кажат нещо или са прекалено искрени, ще се поставят в лошо положение. Много често се случва това нещо. Обаче хората имат едно усещане за, за това кой е искрен, кой приказва, кой казва това, което не сте намислили, или просто се е заучил съответната фраза и го прави за да се хареса. Така че аз не мисля, че хората са, са толкова елементарни. Мисля, че могат да схванат кой е искрен и кой с намеренията на, на всеки един човек. Така че продължавай. Благодаря ти за поканата и продължавай с твоята дейност. Надявам се, че ще имаш и други интересни гости. И аз силно се надявам. И ще станеш наистина един от известните подкасти в България. Благодаря ти. Благодаря за пожеланието и успех на 14-ти. Благодаря ти. Информирай нашите хора повече за, за 14-ти. Да, ако не сте решили за, за кого да гласувате или смятате, че аз съм вашия избранник, бюлетина 31, изправи си, ние идваме. Аз съм с преференция 128. Благодаря ви. И аз много благодаря. Чао. Чао.